Нямаше да ни е станало. Да. И тук пътя беше затворен, тук имаше сергии навсякъде. Много шарено би за толкова шарено. Тя всяка година нещо друго слагат. Един път имаше чадъри. Чадъри бяха запечени. Боже, и така аз отдавна не съм минала тук. Тук като... То всички чужденци минават тук чужденците. Тук само направо. Тук един кожар има, на бати си наемателя тук. Мисля, че имаше, но той май помагна. Madami mga tourist dito. Andito kami sa pinakang tourist spot ng Bilica Tarnovo. Usually mga senior yung namamasyal dito. As you can see, mga sisiko. Аз от тук минавам. Тук, аз съм минал. То много тясно бе. Там мисля някъде се изправил пък този. Свиримо бе? Не бе, чакай, това ще мине. Това ще има нещо. То тук не може да са мини бе. Да, ще трябва. Боже, той е мъка. Да. Абе ти го трябваше да се махнеш. Няма проблем бе, майко, сега ще мине. Защо се връщам? Тук е по-преко. Тук е по-преко, направо надолу. Аз съм бавен, виж, аз бавно карам, аз не карам бързо. Ужасната И тук и коли спират. Ужасната улица, тя просто не е улица. Tapos yung doon sa sofa, ano yan? Не съм скришил, ти не ми за първи път бе, майко, да минава тук. Аз преди съм минал с точно. Той тук в Водополи живееш. Обаче проблем сега, ти с кола как е паркирал и тук гадно. По-бавно ще минава тук. Малко е по-тести. Дил направо майстра, как ще минеш от нас първата кола? Има място. Има място, но... О, не искам да гледам. Alright. Има, аз съм шофьор бе, майко. Шофьор. Аз съм Фончо шофьор. Фончо шофьора. Ами, ще излезеш направо на шосето и на шосето оклима някакво. Виж сега, ако има някой просто мята с 50 и готово, какво да направим? Сега погледи вдясно дали има нещо. Да бе, спокойно. May mga sisiko, free lang yan. Mitas tayo. Като ни виждали да видим. Bundle yung grapes. Ang dami. Pamitas tayo. Sisiko, nagkipitas yung asawa ko ng grapes. Ето имам, виж колко вече, подидо. Ето това. Ayan, malaki mga sisiko.